започнем с проверка на кворума. Моля за гласуване. 7, 6, 1 отсъства. Следващото ми предложение има предвид, че работата ни за комисията се увеличава. Постъпили са още 18 предложения към дневния ред. Така че предлагам да бъдат към дневния описания дневен ред, да бъдат приети още 18 предложения. Който е за, моля да гласува. Още едно процедурно предложение по отношение на дневния ред. Постъпилото 18-то предложение от администрацията предлагам да бъде разгледано като първо, тъй като има връзка с следващи точки от дневния ред. Който е съгласен, моля. За, против и въздържали се няма. И сега гласуваме целият дневен ред. Моля за гласуване. 6 за, против и въздържали се няма. Преминаваме към предложение номер 1. Вече от дневния ред. Той е от местната администрация и касае отново въпросните и не толкова спорни, колкото обсъждани парцели в землището на село Богданлия. Изработени са графични материали, схема за урбанизиране и мотивирано предложение за подробен устройствен план за регулация и застрояване, които създават нагледна представа за възможностите за развитие на територията. Засегнати са поземлени имоти от проектното предложение, като най-големия е с 87 декара. Другите са по-малки, с по-малко засягане. Предложението, което се предлага да разгледа Общинския съвет, е следното. Първо, приема предложената концепция за урбанизиране на 97 800 квадратни метра земеделска територия, попадаща в поземлен имот номер 04604 43193, както и части от поземлени имоти 37171, 170, 477, 474, 174, 172, 478, 173, 477 в землището на село Богданлия, община Илинден. Второ, да бъдат предприети действия в преобладаващата част на поземлен имот 04604 37170 и 04604 38174 землището на село Богданлия да се обособи зона за рекреация и отдих на жителите на село Богданлия и гостите на община Елин Пелин. Общинска администрация да проучи възможностите за реализация на крайречен парк. Трето, упълномощава кмета на община Елин Пелин да предприеме всички необходими действия във връзка с изпълнение на настоящото решение. Това е предложението, колеги, което да слезе на сесия. Да, господин Цветков. Това е точка 38, а не 18, нали така? Вече 37 извинявам. Да. Която гласувахме да стане първа. Да. В режим на гласуване, който е съгласен, моля да гласуваме. Режим на гласуване. За 4, против
въздържали се 2. С това решението е взето и отива на сесия. Материалите са на сайта на община. Така. Преминаваме към новата втора точка от дневния ред. Предложение 12543 от инициативния комитет Да спасим село Богдани относно предприемане на действия към Министерството на земеделието и храните от страна на общинска администрация по повод включване в специализирания слой постоянно затревени площи на имоти 170, 193, 174. Така. Мисля, че предложението не ви е никак ново. Няколко пъти става обект на разисквания. То е адресирано до Комисията за общинска собственост, но така или иначе трябва да го обсъдим ние наново. Но тъй като многократно сме изказвали и сме вземали решение по него, предлагам, особено предвид новото предложение, това да отиде за сведение и архив. Който е съгласен, моля да гласува. За 4. Против. Извинявайте, въпросът въздържали се 2. Предложението се приема. Ще имате, когато свършим работа. А това ние дали имаме право на глас, може ли да повлияе на решенията, които взимате, от които зависим ние? Ама това вече няма. Съжалявам, колеги, че влизаме в диалог. Няколко пъти това го обсъждаме вече. Абсолютно 9 месеца. И по същия начин получате същия отговор. Вие дори не сте чули въпросите. Ще ги чуем. Добре. Да. Ще ги чуем. Правилата се променят, господин Симеонов. Вие ги променяте постоянно. Моля Господин да Бранков. в залата и да още повече, съжалявам, че пак си в режим на диалог, но още повече, че Министерството на земеделието и храните се изказа по този въпрос, че действията на общината са законосъобразни. За комисията предполагам, че това е най-важно. Следващото предложение е от пак на инициативния комитет относно допълнение към предложението, което чухте за включване на земите. То е, че ни предоставят писмо от омбудсмана на Република България с изходящ номер 8686. Аз предполагам, че всички сте се запознали с обсъждането на омбудсмана. Трябва ли да ви го чета? Или сте наясни? Колеги, има ли някой, който не е наясно с мнението, изказано от омбудсмана? Основното в него е отново, че общините не че нямат право, но имат ограничено право да се по разпореждането с така наречените пасища и мисля, че общинската администрация върви по пътя на упражняване на това си ограничено право. Така че предлагам мнението на омбудсмана да влезе отново за сведение и архив. Който е съгласен, моля. За 4, против няма, въздържали се 2. Решението се приема. В същия ред на мисли на инициативния комитет и следващото предложение,
което касае корекция на предварителния проект на общия устройствен план, касае землището на Богданлия, като искат имот 170 да бъде определен като устройствена зона, земеделска територия с забрана за промяна на предназначението. Към той има и подписка. Всички сте видели тия материали, от 121 подписа има. Но ние не можем комисията не може да вземе такова решение, защото е обект на общия устройствен план. Още повече, имайки предвид първото предложение за промяна на устройство на територията, което е предложено и което според мен и двете страни трябва да се запознаят подробно, предлагам това предложение към момента да се вземе за сведение и към архив. Режим на гласуване. За 4. Против. Въздържали се 2. Решението се приема. Благодаря за аплодисментите. Преминаваме към точка 5 от дневния ред. Определение номер 1559 на Административния съд София област, който на закрито заседание определи, че оставя без разглеждане жалба на инициативен комитет да спасим село Богданлия, представлявано от Мариана Симеонова, срещу решение 447, прието на заседание на Общинския съвет Елин Пелин, проведено на 31 октомври 2024 година, точка 21, протокол 16. Прекратява производството по административното дело по описа на Административен съд София. Определението може да се обжалва с частна жалба пред Върховния административен съд в 7-дневен срок. Това е, което е постъпило като материал за разглеждане. Това също предлагам да се вземе предвид за сведение и архивиране. Режим на гласуване. За 6. Против и въздържали се няма. Колеги, писмо от администрацията до Общинския съвет и собственици. Уведомяваме ви, че заповед 1174 от 3 декември на кмета е одобрено изменение на план за регулация при условията на параграф 8 от преходните разпоредби на ЗУП на урегулиран поземлен имот от 5-576, квартал 44 по плана на село Ясново, поземлен имот номер 577 и поземлен имот номер 580 и улица с осева точка 271, 273, 272 на село Ясново по имотни граници. Преписката се намира в отдел устройство на територията. Заповедта може да бъде обжалвана чрез община Елин Пелин пред Административния съд София област. За сведение и архивиране. Режим на гласуване. За 5. Един в момента известен. Не участва в гласуване.
Обикновените хора сме лесни за игнориране. Следващата точка от дневния ред е писмо на кмета относно във връзка с становище на Постоянната комисия по законност, сигурност, обществен ред, граждански права и транспорт от заседание, проведено на 9 януари, моля да бъде организирана работна среща за обсъждане на доклад входящ номер ОА 11-13-6 от 20 декември 2024 година от Николай Плешков, заместник кмет на общината, относно организацията на движението и паркирането в централна градска част на град Елин Пелин. Доклада на господин Плешков е в дух наистина. Транспорта в Елин Пелин става доста натоварен трафика, така че предложението е да се внесе нова визия, която да спомогне за по-целесъобразното използване и задоволяване на обществения интерес от централните зони на града. В тази връзка има изготвен доклад за организация на движението и паркиране в централна градска част на град Елин Пелин с входящ номер, който чухте, изготвен от Института по транспортно строителство и инфраструктура, който е от 2021 година. Предполагам, че сте го видели. Като тази нова организация би довела до оптимизиране на трафика, по-добро използване на пространството, повишаване на приходите за общината, насърчаване на употреба на алтернативни транспортни средства, подобряване на градската среда, тъй като с намаляване на трафика и паркирането в централните части стават по-привлекателни за пешеходни и за посетители. Освен това би повишило и безопасността на движение. Така че предложението е за организиране на среща, която мисля комисията да излезе със становище, кмета на общината да създаде организация за такава среща, като той прецени с какви представители да бъде изготвен такъв план за управление на централната градска част и какви да бъдат участниците в тази среща. Това е предложението. Който е съгласен, моля да гласува. 5 за, 1 не участва в гласуване. Предложението се приема. Следващото предложение относно даване на съгласие за учредяване на право на прокарване на техническа инфраструктура, външно захранване с кабели за захранване на складова база за негорими стоки, негорими опаковки и офиси, подобект 1, склад 1 с офисни помещения, подобект 2, склад 2, находящи се в поземлен имот с идентификатор по кадастър и кадастрални регистри 2730318 в Елин Пелин, в местност Горно ливаде. Това предложението е следното. В полза на Trade Invest ЕООД със седалище и адрес на управление София, район Младост, да бъде учредено следното ограничено вещно право. Възмездно, безсрочно право на прокарване във връзка с изграждането на обект външно захранване с кабели за захранване на складова база за негорими стоки, негорими опаковки и офиси, подобект 1, склад 1 с офисни помещения, подобект 2, склад 2, находящи се в поземлен имот с идентификатор
по кадастър 2730318 в местност Горна ливада, землището на Елин Пелин, през поземлени имоти публична общинска собственост с идентификатори 2404, 403, 157 по кадастрален регистър на град Елин Пелин, с дължина 199 метра и половина и обща засегната площ в имотите 586 квадратни метра. Второ, предоставените по точка 1 ограничени вещни права да се усвоят от възложителя на обекта съобразно параметрите на представения трасировъчен план към подробния устройствен парцеларен план. Възлага на кмета на община Елин Пелин да организира извършването на проистичащата от горната процедура съгласно изискванията на Закона за устройство на територия. Да, господин Цветков. Благодаря, госпожо председател. Въпрос към главния архитект. Изцяло минава по пътища и минава през общински имоти, защото не е записано дали са пътища, или просто публична общинска собственост. Дали засяга наши имоти и ако ги засяга, дали поне в края на имотите да не се отрази толкова много. Уважаеми господин Цветков, и графиката на капиталния план засяга два общински полски пътя, както и преминаване под републикански път 305. Тоест не се засяга дори освен полски пътища. Други въпроси? Ако няма, който е съгласен, моля да гласува. Режим на гласуване сме за 5, 1 не участва в гласуване. Доклад относно одобряване на задание за изработване на подробен устройствен план, план за застрояване на поземлени имот с идентификатор 27303-44-356 и 27303-44-357, находящ местност Блатото, и подробен устройствен план парцеларен през част от поземлен имот с идентификатори 44102, 44162, 44164 в землището на Елин Пелин за осигуряване на транспортен достъп. Така. Има решение на Общинския експертен съвет. Става въпрос за жилищно строителство. А предложението е Общинския съвет да вземе решение за одобряване на заданието за изработване на подробен устройствен план и даване на разрешение за изработването му при следните условия. План за застрояване на поземлен имот 44356 и 357, находящи се в местност Блатото, землището на Елин Пелин, със следните устройствени показатели. Височина до 10 метра, плътно застрояване 60%, коефициент интензивност 1,2, озеленяване 40%, начин на застрояване свободно за отреждането за жилищно строителство със същите устройствени показатели. Извинявайте. Парцеларен план през част от поземлен имот с идентификатори 27 303 44 102, 44 162, 44 164 за осигуряване на транспортен достъп. Това до улица Липа. Да. Проектът за подробен устройствен план следва да се изработи при спазване на действащата нормативна уредба по устройство на територията, наредба номер 8 от 2001 година за обема и съдържанието на устройствените планове и наредба 7 от 2003 година. Плана да се съгласува с ВИК, Енергото, РЕЗИ, Софийска област, РИОСВ и да се проведат процедури по Закона за опазване на земеделските земи. Разходи за проектирането и изграждането на поддръжка да бъдат за сметка на възложителя, съгласно решение 787 от 2009 година на Общински съвет Елин Пелин.
Който е съгласен, моля да гласува. За 5.